И хай YouTube, сега ще снимам на Minecraft. И в този сервер в момента е знака. Ето, виждате. Знака Prots. Тук ще го питах днеса дали истинска, обаче ми отговори да, но не се знае. Имам предвид, всички се пишат неговото име, защото фанбакти искат да станат като него. Дали разбирате ме? Ще ми се и сега имах да ама, нали, разбирате, али раза. Затова толкова ги вижда. Ето, даже в момента пише знака. Това усещам, че ще бъде интересно, обаче да съм и аз. What the fuck? И хора, да, по принцип сега видеото ще гледате как правя стълбички. О, я. И ако се чудите откъде имам тези айтеми, аз ви казах в миналия клип. И на този рейсър сега ще го побърнем за малко да. Нали, защото аз съм на халдик. Въпреки че съм на 12, съм на халдик. Не, че едно няма да ми отговори и не може. Сега ще се взема храница в паница и ще отида да сериозно ляга писи ме. Какво стана? Майките. този клип пак ще е малък, около 10 минути. То всички клипови са ми 10 минути. И... но в този клип ще идем. О, какво? Виждате ли? Вещица. Вещица. В такъв байо вещица. Добро. Яка почерка? Омага. Няма да умра. Не. Добре, ще изчакам ден да стане тогава, защото си щам, че ще умра. И ако някой планар не наблизо, ще имам хубав късмет.
след около 1 час се прибират някои хора и ще цъкаме с тях. И много яко ще бъде. И тогава вече не знам. Ще снимам с Алекс Продукшън и Джуди. И така. Сега дано... Това пясък ли е? Да, пясък е. Ако има още една вещица в такъв бар, направо се изхиля. В такъв бар вещица, хора. О, да. Умно. Да, чак, откъде е взел подявлите? Сега да затворя вратата, да ни бяга. Саплинг! Ей! Тоя сервер вече започва много да ме изненадва. Ще питам знака. Какво? Създавам меч. Няко. Не знам за кой има някакъв бък с каменен меч, ги убивам на тръхите, зомбитата, пък и както виждате и с диамантения меч ги убивам на тръхите. 7 атак. Има много яки бъгове в този сервер. Но все пак Майнкрафт, какво очаквате? Да еба зомбитата.